Честите метаморфози на господин Сидеров. Каква е истината по предизвикания вот на недоверие? Парламентарната група на БСП Лява България още в началото на годината отправи покани писмени към всички парламентарни групи, които не участват в правителството. В това число и към Атака. Беше проведен на разговор между мен и заместник-председателя на парламентарната група на Атака, след като стана ясно, че са насрочени първите консултации с представителите на БСП и на Движението за права и свободи. Наложи се да повторим писмената покана към Атака. До този момент са проведени два кръга консултации по вота на недоверие. Работили са експертни групи по мотивите за вот. Беше проведено питане и дебат. Така че представителите на Атака, ако имаха искрено желание да участват в вота на недоверие, да подкрепят с конкретни действия, мотиви и разсъждения цялото това политическо действие, биха могли да го сторят по най-убедителния и уважаващ себе си начин. До този момент истината е, че те страняха и по никакъв начин не са заявили желание за участие в вота на недоверие. Това е истината. Заповядайте.